Ето улицата, както сме на улицата. Това е тротуара, вървиш и първо заведение. Второ заведение. Излизаш, ето светофар пешеходен има. Продължаваш трето заведение. Това си е тротуар. В смисъл, хората се минават по улицата и в същото време си е заведение. Ние хапнахме тук тази вечер. Излизаш четвърто заведение, пето, шесто. Ето тук са затворили даже вече, но пак си е принципно заведение. И си продължаваш. И ето тук вече се става нормален тротуар.